Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Мартин Бърбуков е изпратил два много интересни въпроса. Първи от тях е свързан с статистиката. Дали по-позишена на Макс Верстапен в Мексико, който му беше отнет след това от комисарите, ще бъде записан във вечната ранглиста, в статистиката на негово име, или ще се води на Шарл Люклер, който реално стартира от пол позишън, изобщо как стоят нещата с наказанията в тази посока. Ами, просто при налагането на наказание веднага след квалификацията, пол позишън отива в ръцете на този пилот, който реално стартира от пол позишън. Тоест, той ще бъде за Шарл Люклер, не за Макс Верстапен. По подобен начин стояха нещата и с Михаел Шумахер 2012 година, ако помните, в Монако, когато той с Мерцедес печели пол позишън, но имаше наказание от Барселона в предходното състезание, така че пол позишън тогава се води на Марко Ебер. Такава е статистиката. И втория въпрос е свързан с това дали може миналогодишния болид, примерно на Уилямс, да бъде модифициран само с новите крила за 2019 година и да участва в състезанието. Да, може, стига да отговаря на правилата за 2019 година, т.е. с новия пакет. Уилямс, чиято колата или иначе е по-бавна от миналогодишната, да се върнат към конфигурацията от 2018 и естествено, ако отговарят на правилата, да се състезават с тази кола. Хаст, много добре знаем как се върнаха към автомобила си от Австралия, след като промените, които направиха примерно в Испания, в Германия, не дадоха никакъв резултат. Да, не чак към 2018, но към началото на сезона. Ако колата отговаря иначе на правилата, няма никакъв проблем. И като тегло, разбира се, и като всички останали компоненти. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.